Вижте, не завърших 8-ми клас. Станах строгар. Жена ми родина 18 години. Смяташ ли, че е качество на образованието? А в училище обратните ме прецакаха. Слежи се. Какво става тук, бе? Какво става тук, бе? Какво правиш тук, бе? Изрусен, изсребрен, циганин, дебел, педерас. Чао га, певец, какво правиш тук, бе? Остави ме, бе, паша, образовам се, не виждаш ли? Ти ли се образоваш, бе? Аре, пей ми, бе! Булка, пей, бе! Пей, бе! Какво да ти спея, бе? Абе, пей, бе, няма значение, пей! Пей, ще возим полито! Абе... Пей! Добре. Ай! Денят, в който ти реши да си тръгнеш и света да обърнеш само за ден. А не мога. Аре, пей, бе! Добре, де. Синя! Обичам те, любам твоите ръце. Обичам те, това е твоето ръце. Хвани ме, де. Хвани ме, колега. Изрусен, циганин, изсребрен, дебел, педерас. Ти се слънце, правда, жизне давче, слава тебе, на мен ми идват от сърце мое големо.